Здравейте на всички! Тук сме пак на Оризарски язовир. Дойдохме днеска, викам ще фанеме някоя штука и това исках само да покажа. Колко е блесната, колко е костура. Страшна лакомия. Стой бе! Едно към едно. Викам някоя штукичка нещо да излезне, а то опасна работа. Нищо не, продължаваме. Дано днеска се получи хубав клип, че морските много ни куцат нещо. Няма никаква риба. Не може да направим свестно клипче. Вятъра е малко срещу нас, че там е взето. Ама се надяваме, понеже са с жени и деца, по някое време да искат да си ходят и да направим един хубав риболов, защото там знаем къде се крият хубавите костурчета. Та така, общо взето, времето е много хубаво, лек ветрец има, много приятно. Още, че не може да застанем на свестно място, защото има много хора. И тук общо взето не храна големи надежди, но его, то пък късмета си е късмет. Да не е единствен, нали, ама... И така. Сега, удари нещо хубаво. Опа, да, това е хубава риба. Надявам се. Ей, това просто не е истина. Давай. Не, откачи се. Добре. Бати късмет. Беше хубаво това. Ето, с свалянето веднага удари, това е по-хубава риба. Не е като не дърпа така мощно, но съм е засекал този път. Че направо така, както не ги виждам откачам, поне да ги видя. Ето я. Ето я, штука е май. Да, штука. Ето я. Айде, штукленце, идвай тук. Мизерно штукленце. Мизерно писалка. Това тук бе. Айде, довиждане. Довиждане. Да бе, за какво ми е това? Виж, е 15 см, добре се откачи сама. Штука под 3-4 кила не закачам аз. Нека си расте. Да, 10. Нямаше и кило. Поне видяхме една штука. Продължаваме с риболова. Днеска денят обещава да бъде добър. Още, че вятъра като излезе... Аз не мога да направо си ви излети шапката. Каква била рибата? Рибата, боже. Каква била работата? Рибата ми чупи куката. Ето. Видям как така се откача, защото тя ми чупила куката. Ето, едното живо го няма. Така че сега ще я сменя. Това пък е криво. Но първата риба явно го е направила това нещо. Защото първата си беше хубава, а втората беше писалка. Ще смена куката и продължавам. Това е за сега. Айде, още една рибка. Опа. Не е голяма. Ама си е рибка. Айде, бе. Видях какво се запана като магаре на мост. Оа, тук бе. Каква е тази рибка, бе? На тежа повече не съм е фанал за гърба. Опа, това... Не е истина, просто не е истина това. Аз не мога да разбера какво се случва. Да, просто не мога да разбера какво се случва. Май куките са хубави, добре засекох и аванс има. Какъв е това късмет днеска? Направо... Аз не знам днес какъв карах съм. Трета риба и то прилична. Прилича. Штукленце некое към кило, примерно. Тъй нещо. Обаче ето го сега началника. Направо му заминава яйцата във водата. Влезла да си я вземе. Да, именно. Да видим сега какво е фанал. Аз направо не мога да разбера какво е това нещо. Трета риба ми се откачва. Куката остра проверих.
съразмерна е с блесната, авансът е направен. Не ми е за първи път да фащам по-голяма риба. Не мога да разбера, просто Каракли днеска ни гони някакъв, мене не. Защото той нема фанеме, ама си ги лови. Да. Няма да видим какво пристига. Край ще взема и аз да сложа за да опъна пръчката за шаран. Като ми се подиграват штуките днеска. Не ми пречи, нали фърнам тако, не ми се цапа са. Опа, его шаранчето идва. Да. Всеква риба ми се лови. Предпочитам хищно, де. Ама кът нема. Тоест не, че нема, ми аз съм куц нещо. Да видим шаранчето, там се вижда, да видим колко е голямо. То се опитва да излезе на брега. Аз снимам, говоря и междувременно и аз свалям. Като спре вятъра, добре лети блесната, обаче като се раздуха, лошо. Ето го шаранче, мъничко. Мъничко шаранче. Мерно е, да. Слагай живарника, после си избереш най-големи и готово. Със сигурно ще има още. Ето. Шаранче около кило. Да, там некъде. Не. Внимай с куките. Се фано ли? Да, и отзад виждам. Да. Да, набил се, да. Не. Набил се яко. Да. Да, още едно и си готов. Преизпълняваш нормата. А пък аз се ядосвам с тия риби. Защо така се базикате с мене? Хем знаят, че аз само ги снимам и ги пускам. И пак се ебават. Не е хубава тази работа, не е хубава, ще се караме. Началника пак фана някаква риба. Я пробай. Видех аз, че е тука. Видех, че е тука. Само той ги лови. Само ти. Казвам на скъпите ми зрители, че само ти ги ловиш. И никой друг. И не знам. Нищо не. Къде? Дойде там. Ще извадим, ако трябва. Нищо не. Нищо, какво? Ей го, шаранче. Снимам те, как мислиш ти тази работа? Добре. Разбира се. Общо взето с един калибър. Кило и малко. Много редко излизат по-големи. Колкото и тук да им се иска на повечето хора. 5 кила, 20 кила, 300 кила. Те са общо взето около, да кажем около 2. Айде.
въпреки че преобладават тези, които са към кило. Ето го, много хубаво шаранче. Шаранче плакия. Направо излиза. Но штуките ми се подиграват днеска. Да, ето сега те снимам. И явно, че ще мина на костури. То се е видело. Айде, момчоника, по още една. Опасен е. И къде се служа? Бих се едно да хапна, ама няма, което остава да дадеш. Айде. Так му ще фърва. С това насрещен вятър не мога да се фърля много далече. Ти го чекай, нищо, нека ходи къде иска. Нека ходи къде иска, викам. Хищника много резко изчезна. Преди на 5 фърляния, 4 удара, 3... Не. Чекай са, 5 пъти фърлих, 3 пъти удари, 2 риби извадих една замина, точно така, на 5 хвърления. Да. Леко да те фрасне по физиономията това. Абе, дърпай си го от тази страна, бе, да се такова, бе. И нищо да е, давай. Ето го шаранчето излезна. Ето го шаранчето. Дали е по-голямо, дали е същото. Дай го снимаме. Да. Нормално. Отдолу си, да, вади си го. Да. Ето го шаранче. Това бе кълъпче са си. Това е. Да. За кой? Ага. Да си опънем тук технологията. Ама така ли, че само той ги лови, така че... Викам, че само ти ги ловиш. Може ли знам напрекинка? Имам. Имаш, ама гледате да направи. Нищо. Може би се не е монтаж нещо? Не, нали, аз ми не подфанах. Просто не минават покрай моята въдица. Манджата е също, всичко едно и също. Всичко едно и също, да.
Реши ли? Айде. Още едно шаранче. Кило и нещо. Значи дойдох сега на мястото, на което бях миналия път. С първото хвърляне рибата удари. С първото хвърляне. Това значи, че 100% рибата седи там. Днеска обаче голям проблем за хвърляне, защото няма попътен вятър. Ето го, малко костурче, ама костурче. От другата страна, както видяхте, изпуснах 3 штуки. И това беше един костур изваден и една штука. Ок. Оп, не. Ето го. Костурче. На отвратително нарисуван пьокер. Това да не ми казвате, нали, че уния са много хубави и такова. То нарисуван с фломастер. Его е. С фломастер, че нарисуван. Чакай, че бодеш, бе. Айде, да видим сега дали ще стане с... Почти не мога да фърля до там. Още 10 метра ми трябват. Точно колко да помогна вятъра. Обаче вятър сега е натам. По-скоро източен, отколкото северен. Но пробваме сега. Точно тук е момента. Ето тук някъде трябва да удари. Но факт е, че с първото фърляне я да видим сега второто. Ще се... Топа се закачи, да. Еми това е на корена там. Или се закачи, или фащаш риба. Това е положението. Ще ми отиде ръчно нарисувания пьокер. Не се късай, не! Да, това е положението. Май не се скъса, да. Я да видим. Там са някакви меки водорасли, ми се струва. Това вятър. Няма. Абсолютно безмислено. Или хващаш храстите, или каквото е там, или хващаш риба. Всъщност, ето, правим втори опит. Тоест трети. Видим да не се изправи някой кука. Добре си. Така, пробваме също хвърляне. Не можех да го фара като хората. Не. Вятър го отнесе на друго място. Колкото и странно да звучи, трябва да се хвърли точно. Не, всъщност още го доказваме тази теория. Но заради вятъра пък е много трудно да се направи това нещо. Стига да е. Не. Сега има само закачки. Не, няма да стане така. Добре, правим друг опит. Четвърти. За да докажем теорията. Ако изобщо стане, разбира се. Така с воблера нарисуван с фломастер. Добре, това път сопна добре. Така. Да видим какво ще се получи.
този път не закачи храстите, обаче не закачи риба. Да. Пробваме пак. Може пък и да се срамуват рибите се. Никой не знае. Ето, и пилкера ми се оплете. Не е добре. Ама, това ми е максимума от брега. Така че какво такова. За да се достигне тази дистанция си трябва само северен вятър. Иначе няма как да стане. Поне аз де сега, сигурно си има някой, дето може да го хвърля и в насрещен вятър. Но аз не мога. Това ми е максимум. Ето сега е на дъното. Почвам да правя проводка. Сега е момента да удари. И какво беше това? И какво е това? Да, удари. Обаче много странно се държи. Айде. Тук хванаха крокодил. Не може. Тук. Аз съм хванал нещо дребничко. Какво е това? Да, ето няма какво да е много различно. Опа! Ето го костърчето. Отвори. Отвори. Имам, да. Чакай да видя какво имаме, сега ще ти дам, чакай. Костура? Да. И как е на лапа този? На брега? Да, той гони тия дребните. Като ги нямаше, няма никой. Имаше много дребни. На брега излезе. Мале как е на лапа този. Всички куки. Всички връхчета по-скоро. Добре, че само в устата. Айде, мотъмче. Значи, намерихме селото на рейраните смърфове. Снимам, не го казвам на тебе. Тук ме мислят за идиот, понеже си говоря сам, нали, ама аз поне не мисля, че съм такъв. Но това е на около 90 метра е къщичката на рейраните смърфове. И това е само за никой друг няма да кажа, само на зрителите на канала. Има и едри, има и дребни, кой каквото оцели. Но костурите се въртат там. Не знам по каква причина си седат там. Но на всяко фалене кълде. Троче се може би малко малка. Но ще гледаме нежно да ги откачаме по възможност. Да. Айде, моточе. Вятъра са в момента адски пречи. Да видим сега дали ще удари пред камерата. Първо трябва да изчакаме да падне на дъното. И после си почваме твичовите движения. И се надяваме на някой по-едричък.
Ако имаме късмет. Сега нямаше вятър и хвърлих даже по-далече отколкото обикновено, но сега е момента според цвета на влакното да удари. Сега сме точно на целото. Обаче не иска. Не. Явно трябваше да го пусна малко по-надолу. Това е. Но гарантирано селото е там. Да. Просто минахме много високо, а те явно са се скрили там в тия храсти водорасли. Да. Време опит пред камерата. One shot, да видим колко е вярна теорията. Така, нарисувания с фломастер пилкер и го изстрелваме със все сила. Така, чакаме да потъне. Опъваме и почваме да си го твичваме. И сега, т.е. не сега. След малко сме над селото. Опа. Така, в момента сме над селото. Точно. Ето го, веднага удари, ето го. Абе, какво говорим? Откачи се. Откачи се, но надявам се, че се видя, че дръпна. Да. Просто там си е селото. Това е. Аз съм фалил една въдица с пружинка, с царевичка. Да си седи. Дали на мене не ми се ловят риби, защото знаят, че това риболов не ме вълнува особено. Или с всичко правиме по един и същи начин. Една ни е царевицата, една ни е захранката, всичко ни е едно. Така че не виждам защо да има различия. И така, пробвам още веднъж. Дали ще удари пред камерата, въпреки че този път фалих малко, не малко, а много в ляво уж заради вятъра, обаче той пък е напорен и много непостоянен. Ето, сега сме на целото. Точно на целото. Опа, той пък тук даже дойде костура. Да, или фащаш водорасли, или риба. Това е. Този път бяха водорасли. Явно се срамуват. Значи не е 10 от 10, но определено там е сълцето. Сега нищо не чукна. И пуснах камерата, не съм ги снимал всичките. Един размер са, малки са. Фърлям последен път и няма нужда да правя еднакви клипове. Миналия път видяхте. Снимал съм достатъчно. Фърлям последен път и се прехвърлям на... Ще пробвам оттатък да фана вече някоя штука. Вече е по... така късно. Слънцето залязва. Или поне отива към залез, нали? И се надявам аз, защото колегата си лови шарани, се надявам да фана някоя штука. Така че последен опит правя, да видим пред камерата ще има ли, няма ли. Но определено там е мястото.
Лошото е, че преминали се това място, трябва да извадиш да фърлиш пак. Общо взето, загуба на времето е много. Няма шанс да удари. Просто сигурно 30 пъти пробвах. Няма шанс да удари след местенцето. Или тук удря, или край. Да, ето сега в момента не удари. Това е. Срамежливи се пред камерата. Минахме сърцето вече. Това е положението. Слагам блесна и сменям локацията. В крайна сметка това е рекапитулацията. 3 изпуснати така по-прилични щуки. Едната тя си заминам, аз така не ще да я пусна, беше малка. Костури на корем, не съм ги снимал всичките, защото миналия път снимах достатъчно. Този път нямаше едри, всички бяха дребни. И общо взето това е. Тръгваме. Стига ни толкова риболов за днес. Отдаваме се тия дни на морски риболов, а ако няма, се отдаваме на почивка. Мога да пожелая успех на всички риболовци.